Какво става в геймери? Днес ще играем на една игра, която се казва Supreme Dueling. Мисля, така се казваше. И ще имам новия на тая игра, защото ми е любима. И да. Така че ако чувате някакви звуци, или са от кака ми, или са от мама. Защото тачко няма. Да. А кака че е една при баба. Да. Така че... И да. Нека да почваме. Трудно са печели рингове в тия игри. What the fuck? Опа, извинете. Лета пошъл в нея. Не знам. Да видим с какво оръжие ще играем. Вратите половините са 60. Гледайте, те пуйчето са 60. Вижте аз с какво играя винаги. С 6-2. Една от любимите ми игри. Това е игра, точно падна сам. Буквално аз нищо не съм му направил. Аз само го прескочих. И аз бях, обаче. Дайте ли, че един път направих точно 100 точки. Гледай как го хвърлям. Аз съм най-добрия на тая игра, брат. И ако кажа, или ако мама каже, или кака каже, ще обичам, това е, защото съм на тренировка. И да. Хвърлям се при него и направо го блъскам. Аре бе, падна. Yes, бе. И да. Ако искате още такива видеа на играта Supreme Dueling, мисля така се казва, защото не съм добър в английска.